Помещението е почти под земята, то е дълго около 15 метра и с циментовите си греди, които опасват стените и тавана, напомнят дълъг сводест мост. По пода кръв и нечистотия. На средата голям куп, току-що извадено от шкембетата гюбре. Тук работят 10 души, препасани с зеленикави водонепроницаеми престилки и обути в гумени бутуши. И иначе не би могло и да се работи. Навсякъде се разлива вода, навсякъде е влажно и нечисто. И хората работят. Никой не обръща внимание, че е влязъл чужд човек. До мене има намотан маркуч и един скулес младеж идва и почва да го размотава. И навярно от досада засвирва. Аз, разбира се, не се стеснявам. Познавам аз горе-долу психиката на трудещият се човек. Едва ли има да го ядосва нещо повече от това, когато го гледаш, когато си бръкнал с ръцете си в джобовете, а той се поти. И после връзката, меката шапка и честотата, която лъха от теб, поставя между двама ви някаква преграда. Абе, слушай, младеж, вие колко души работите тук? Различно, 9-10, колкото се случи. Какво всъщност работите? Нали виждаш, пориме, чистиме, мием. Каквото е това? Пази се, де, ще те изсапвам. Но съм се цапал повече от вас. Че къде му да се изсапаш повече от нас, бе? Работих във фабрика, младежо. Прощавайте, просто, нали така, човек като ви гледа ще се рече, че от друга черга, все пак то и от същата. Абе, на вас така с ръкавчетата, с престилчиците, не ви ли е студено тука? Че си е студено, студено си, ама сега нищо не е. Ти обаче през зимата да ни видиш. Сега нищо не е там, влага, цимент, няма как тук врати, няма, зазината е като хамбар. То минават колички от едната, от другата страна. Студено си е. Ясно. Нещо друго да кажете? То това е, няма друго. Значи, докарват ни тук шкембетата, ние ги пориме, миеме, махаме всичките тия бокуци и това си е, да. Минете отгоре, там също има интересни неща. Сега, ако ми извините, нали, колегите ще се разсърдят, няма как, трябва да се работи. Абе, той момче дет мина преди малко, не ми отговори, ама... Абе, колко ви плаща, бе? Как да кажа? Колкото си скараме. Как така, колкото си изкарате? Сте ли на надница? На парче сме. Как така на парче, бе? Ти колко вадиш на ден? 80, 100, 120. Ами, онзи там дет стържи? И то с толкова. Ами, то с наказана там? И той толкова. Он е наказана, ти тук, ви всичките. Вие еднакво ли изкарвате на ден, бе, Джанам? Пеша! Ела тук да си разберете. И понеже този работник не успя да извика Пешо, аз реших да го дира в горите Телилейски. Гледам налево, гледам надесно, нема го. Пей, значи... А че едно обо нещо има. Че съм с Найк. Найка ми е любимата марка, бе, и бахва. Аре, опъвам го, то с чорап и продължавам. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, оп, не много бързам, дай пак 1, 2, не стига, бе, крача си аз тук, кът крава великан тъпчеща жаби гявурски и оп, къщичка, бре, може ли да е там? Не вярвам, ама ще проверим сега за всеки случай. Дай, оп, раз, оп, два, тъй, я да видим. Няго да му го нашия, да му насират кокошките. Поне ще мога да отида да разгледам какво има в кофата с тайните. Я да видим ся. Портмоне. Ама празно. Ключове.
Опа, ето и не е за показване, всички лапита да крият очите. О, каквото и вестник. Какво не можете да се разберете? Не, че не можем, ми е чудно. Как така всички тук изкарвате еднакво за един работен ден? Как еднакво? Не може еднакво. Кой ви каза това? Човекът преди малко, там другият ти колега, да, той ми каза, че еднакво получавате на ден. Изпълнявате различни функции, все пак, нали, работите на парче. Сега разбрах каква е работата. Вярно е, че работим заедно и еднакви пари получаваме. Но ние сме задружни. Как така задружни? Ние сме нещо като кооперация. Кооперация? Правим примерно 300 шкембета на ден. И за тях получаваме, да кажем, примерно 4000 лева. И си ги делим поравно, нали? И това е всичко общо взето. Има някои от нас, които ги модернизираха. Аз бях 2 месеца войник. И се прибирам аз. Фронта, да. Фронта. И те ми казват над и 5000 лева. Взимам аз парите и си купих радио. И по цял ден на него кисна. И така превъртам отзад напред скалата. И това е общо взето. Да, не скалата, да. Каква уредба? Да, харесвате ни уредбата, значи? О, много. Просто и такава солидарност не може да се иска днес. Просто... Така е. Жестока. Велика уредба. Феноменално. Просто направо не мога да разбираш. Просто вау. То уредба, то чудо на чудесата на свиши. Направо тази уредба, като я хвана уредбата. Като я хвана, свиши. И като я дигна. И като я стисна. През лятото да не видиш, взимаме си една поравно сухоежбина и излизаме навън на тревата. Така, когато сме заедно, ни е най-хубаво. Да, благодаря.